Кандидата на ГЕРБ, когато получим списъка, ще бъде Катя Захариева. Слушах доста хора се изказват по теми, които далеч не ги познавам. През август месец в Брюксел, даже имейлите показват, че хората се спратиш, са в отпуск. Целият свят, август месец почива. Целият свят, ресорите се разпределят след август. Това, че много държави проявяват апетит на едно, второ или трето, или на втория, третия етап. Първо, след като държавите ще изпратят своите, се провежда едно интервю от председателя на Европейската комисия. То дори е записано, че тя, кандидатите, прави тим. Отбор, който да представлява и да работи за Европа. Това е правителството, все едно служебно. Чак тогава отива в съвета. Тогава през цялото това време върват консултации. В зависимост и от кандидатите се разпределят ресорите. Преразпределят се. Мъж-жена, равенството на половете. И чак тогава се отива в Европейския парламент, където пък политическите партии и семейства трябва да защитат комисарите, които от тези семейства са излезли. Така че нито сме закъснели в момента чисто фактологично,